3 дена играчка. Обичаш, не обичаш? Имаш ли се да правим университет? Да, имам бе. То се и вижда. Ще време, нали, някакъв шлагер ще ходи, като шлагер ще ходи. В средното училище има още 20 дена към ще там. Значи го дядно за отланка, да видя не дай. Има един богат дел. Страшно ви го правим. Страшно да работи. Казвам. Значи по-бавно, и аз какво правим. Първо ще... Как е писал подържение? Защото подържение мана клами на нова капака на пишки както. Чао, чао. 100 бона ги имаше. 100 бона. Марката какво? 100 хиляди лева иска за авторски права. Нямаш проблем, кажете, моля. Може ли как? Не ми хареса. Едно ново. Сега... Спирка отново го Давай. С Windows красне. Не, бе. Така. С... Как се кажеш? Не, бе. Нещо друго беше. Пак за така хвама много сложна програма. Много. Да, сега специално много сложно. Въртяха букви, надписи. Няма стани бърши. Я ваши. Кой не е бърз? Yes. Baby, yes. Това е, бе. Абе, изобщо. Мамата. Ника! Я тук е за кукуница, така, животно не е. Има изтрескава друго ли? Не. Ями, тут. И бати пушалки. Изте въшета, бе, бати. Добре, там влезе за кюше. И за кът на Минка. Кът на Ви. За Шлеонски.
На кое? Кое, бе? Лепи води се до кавана. И после си я вземе. Кое, бе? Не. Кое? Камерата цялата, бе. Аз си една така малко отгоре, аз си я поръчам. Ей, тя ще стане 360 дни. Шпионска. Като съдържател дете. Колко батерия това човек? Аз само 20 ги слушам. Там се вкарах, не Е, така, мама, е така. Един час запис правя без никакъв проблем. Може да беше 4. Вика, оставима, вика намира. Оставима, вика намира. Утре съм рано на работа. Абе, няма работа, викам, ставай, бе, ставай. И я бута, фаща я бута. Спечелихме от тото 20 милиона. Оле, и станава. Оле, и сега какво ще правим? Мовите са затворени. През нощта е, какво ще правим? Нема, ставай и си стягай багажа и си тръгвай. Ами това другия, знаеш ли го за двете гуми? Пиян се прибира с 2 гуми под лишница. Жена му вика, за какво са вика тия гуми? Ние нямаме кола. И ти като купуваш сотени, аз казвам ли ти нещо? Навигация като Жоре, в тировете не ги слушаш такива глупости, със сигурност. Ами то кой сам си говори, човек, какво да прави? Сам си разкажа. Нали ми? Жоре! Тук трябва да снимам. Аз съм ти. 3 филма имам в YouTube, сега ще пусна 4. Върви в момента. Аре, ама, един е да спи, другия да кара, а не да спираш някъде. Няма право да спи. И се въртиме, Тони. Да. 3 часа или 4 Фреш, флеш, свежа плът. За да не ти се събере такова. Ама те експрес за 24 часа максимум. часа, бе. Колко повече? Ой, часа, бе. Стига. Когато Влизнам в когато сте YouTube двама, веднага, няма да се плача. имате 20 часа може да карате на денонощието. А пък когато си сам, може да караш максимум 10 часа. 10, нали така беше? Максимум. Аз помня, че или 10 или 8 ми беше. Не, 8 няма такова нещо. 8 няма. Минимум 9, максимум 10. Има. После в YouTube. 3 филма имам, всяк четвърти. Ето това снима в DivX. DivX, да. По-добре ще да е. Жезъл на това беше, на Моисей. Не. И страшен филм е. Свали, гледай. Няма съжаляваш. 3D. А, знаеш как се правят 3D снимки, мен? Ще паднеш от коня. С един фотоапарат. Да. Правиш така. Снимаш една позиция. След това, ако си виждал на 3D апарати, какво представляват 3D апаратите? Един обектив тук, още един тук. Да. Правиш така. В същото положение местиш, пак снимаш. Да стане лява и дясна снимка. Мяткаш ги в една програма, 3D снимки, убий си ги. Така ли? Да, нещо страшно. Тук ще бъде България. Тор с чука. Тук, ама... Тор да му начука. Тук, ама... Май няма да е тук България. След време ще е циганария. В момента циганария 2012. Тече. Половината горе-долу изтече. До година циганария 2013. А, не. И оттам нататък вече само циганария. Няма... Що се кай двата мача? На другото? Да. А шареното го няма. Трябва да ги По някое време Виждам така ли изчезват. следа? Уж има по едно Аз съм време виждала следваш. цялата има стопати. Чичи. Снимай, бе. Идва. Значи няма батерия да му идва. То ни... Ако не е едно друго. Чарли? Чарли? Чарлз. Чичи. Аз усмих.
Усмихни се на чичо ти краси. А така, усмивка. А така, усмихвани се. Бата, много зъби са така, бе. Това е най-лудо, бе, катери се по дървото. Катерачо! Има бълки. Няма, това са мърфотийки. Не има бълки. Ето, подигни се. Лазов. Тони. Ето, виж, устата. Дай много. Аз ги видях, ето. Има. Байли. Те не ходят по хората, ама... Те не ходят. Устата Абе, отвърт. зарежи тази работа. Така е. Оле, но ти си пълен с бълхи, бе. Много. Но те като порасна ги намасим, а? Сега ще закарам при мама Мила, бе. Ама шареното го няма. Къде ли е го? Знаеш ли, че това където искаш да взима мимо, иска да си вземе коте? Да ги взима. Да. Отиде, ама не го намери. Не, да отидах до гаража при Васко.